Здравейте хора и добре дошли в днешното видео, където се чудех дали да започна нов свят на по-стара версия и си викам, какво толкова ще се случи. Тъй че днеска започваме Minecraft свят в Minecraft 1.12.2. За това днес ще почнем с един синглплеер world. Ще го кръстим моят свят. Тъй. Имаме от survival, имаме структури, чието не ни трябват. Така. Пишем така примерно. Правим нов свят, да видим къде ще ни спаваме. Добре. Виждам, че сензитивите е много малко. Про. Окей. Нека да почнем да чупим дърво. Така, взехме дърво. Защо скина ми е такъв? Трябва да си направим малко крафтинг тейбъл и пръчки. Там виждам cobblestone. Набързо да отидем. Също спринт. Така. Тук виждаме малко айрон. Така. Така, имаме стоун кирка вече. Аз ще почна да вземам набързо този. Охо! Това е много айрон. Защо клякам така? Окей. Да вземем малко кол. Тук е остатъка. Кол вейновете в 1.12 са същите като сега 1.20 и 1.11. Кокошка. Извинявай много. Време да вземем малко cobblestone. Това мисля, че е достатъчно да направим първата печка. Докато айрона се пече, ще ви съветвам да се абонирате, защото напоследък не правя видеа толкова често и всъщност съм доста заед с училище и няма какво правя, затова се абонирайте и сега да продължаваме напред с клипът. Окей, имаме 3 айрон. Не знам дали мисля, че да. Правим си айрон кирка. Защото сме много готини. О не, крипър. Ще бия с кирка. Той експлодира. Може да взема може би малко gunpowder от него. Има друг крипър. Окей, той експлодира докато аз бях близо до него. Си направя един айрон меч. Също ни трябва и кофа с вода. Но долу всъщност видях още айрон. Тъй че това ще е полезно. Малко да обера този айрон. Да си направя поне някакво парче броня и брадва. След което ще почваме стабилното развиване. Така, имам малко айтеми в нас вече. Minecraft 1.12 не изглежда чак толкова зле, колкото си представях.
И си направихме и браза. Ще си направя също един щит. Тук имаме още една пещера. Нека да видим какво има в нея. Още еран. Това ще е полезно. Паяк. Има паяк тук. Тук има много айран. За този епизод ще се опитам да намеря диаманти. Не е задължително да успея да намеря диаманти. Ще се опитам по-скоро. Тук ще си направя нова втора кофа, защото виждам, че има лава тук. Тук виждам още айран. Не, има зомби. Светлина. Не, има скелет. Не знам защо селяните в тази версия изглежда така. Не. Крипър. Тази пещера е голяма. Злато. Това ще е полезно, ако има трейдване с пиглини в 1.12. Има също лапис, който ще бъде полезен, когато си правя добър армор. Добре, аз вече смятам да се връщам нагоре да разгледам другите разклонения на голямата пещера. Не! Има два скелета. Два скелета се бият. Давай! Това е Тошко. Аз съм за Тошко. Давай! Цели го! Давай, Тошко! Браво, бе, Тошко! Браво! Горд съм с тебе. Обаче ще трябва и ти да умреш. За благото на обществото. Така, за сега ще сетъпна малка база тука. За да не ме убиват зомбитата. И другите гадини. Добре, я видим какво имаме. Имаме доста айран, който смятам да направя на броня. Имаме малко голд, имаме храна. Имаме gunpowder, който ще бъде полезно за файерворкове, за ракети, когато взема елитра. Имаме нашия нагръдник, всъщност за каска. Вече имаме и железна каска. Берем и за батушките. Така да вземем и този айран. Окей, 7 айран. И вече имаме батуши. Вече официално сме напълно железни. Имаме си щит, имаме си железни инструменти. Мисля, че имаме всичко, което трябва. Окей, аз мисля, че е време да слизаме да намираме диаманти. Не знам на тази версия диамантите колко ниско се генерират. Затова просто ще я карам по инстинкт. Добре, хора, не хаквам, не читвам, повярвайте ми. Просто намерих тези диаманти тук как си лежат. Така му казах, че ще ги намеря по инстинкт. Майнкрафт вселената реши да е добра с мене. 2 диаманта. Лапис. Това е полезно. Окей, време да отиваме нагоре. Не съм сигурен колко време ще отнеме да си направя enchanting table, но изкопахме първите си 2 диаманта, което всъщност е доста добър напредък за първия всъщност епизод на света. Добре. Ето тази пещера отива още надолу. Може тук да има диаманти. Има малко голд. Не отказвам. Gunpowder. Голд. Това ми напомня да си пусна звуците от Майнкрафт. Не. Има скелет. Диаманти! Намерихме още диаманти. Тези ги взимам. Да. Цели 4. Окей, аз мисля, че е време да отида да намеря село. Desert Temple! Видях го, ето там е. Не, има чудовище вътре. Добре, първи чест. Диаманти. Да.
Това е за райове. Това е за лък. Окей, имахме малката техническа грешка, но я оправихме. Айрон. Доста гънпаудър има всъщност. 3 конкрет. Тези врати май няма да ми трябват. Пясък. Добре, третия чест има кокали. Хубаво. Седло. 2 златни ябълки. Това е всъщност доста добре. Да оставим малко от безполезните неща. Има желязо, има гънпаудър. Има малко ротън флеш, което... Ребе, един велич не мога ми даде... Добре. Това е топ. Това ще ли супер добре. И си казах, че ще намеря село за нищо. Няма да се заселвам тук, искам да намеря село в Plains Biome. Аз съм много зле. Ето тази вълна там за лампите мога да използвам да си направя легло. Имаме легло, това е добре. Има 19 паражоли, което е доста добре. Не! Тук що намерих и второ село. Сега, ако и в това село няма абсолютно никакви честове, не знам какво ще направя. Ще сгъна един от завиделите. Букшопове. Това ще го взема. Понеже тази вечер ще се заселя в тази голяма къща. Добре, вече имаме и чест да служа всички глупости, които не ми трябват тук. Та хора, ако ви е харесало днешното видео, не забравяйте да се абонирате, да лайквате и да оставите по един коментар, защото знаете, че аз съм много самотен човек. И също да ви кажа, че този епизод свършихме всъщност много работа. 8 диаманта, хич не е зле, имаме full iron armor. Тъй че, да, ако ви е харесало видеото, напишете един коментар. Искаме още! И ще се видим следващия път. Айде, довиждане!